зрители, аз съм Християн Тодоров и ми е изключително приятно да сме в този момент заедно. В този момент ще си поговорим за една изключително шумяла тема в днешно време и това е фитнес, изработването на нашите красиви тела, същевременно нашия здравословен начин на живот. Двете неща трябва да съпътстват едното с другото, т.е. режима, който ние спазваме, когато тренираме, трябва да бъде, разбира се, един добър старт и като мотивация, и като начин да не... Нали, т.е. ни да... вместо да се опитаме да направим нещо хубаво за нас, да не се опитаме да навредим, когато действаме на своя глава, когато не премисляме последствията и когато се подлагаме на много крайни диети. Същевременно затлъстяването също не е едно от най-хубавите неща, които могат да ни се случат, защото така нарушаваме баланса в нашето тяло, появяват се най-различни здравословни проблеми, които нали, нашият гост ще разкрие. Трябва да черпим мотивация според мен от самите нас и от хората, които наистина разбират от това, с което са тръгнали да се занимават. Лично аз страшно много съм така въодушевен, защото последните ни теми в нашето предаване са на тема спорт. Така че изключително много ще ми бъде приятно да ви представя нашият гост, който ще разкаже като цяло за здравословния начин на живот, за него самия и това как той мисли да продължи развитието си и разбира се да грабни със себе си други въодушевени хора, които искат да променят външния си вид, които искат да живеят по по-здравословен начин. Аз към първо ти благодаря страшно много, че се отзова на нашата покана и така прие да си говорим на тема на начин на хранене, здравословно хранене, тренировки, как ни трябва да живеем по-здравословно, защото ние младите малко така бягаме от този здравословен начин на живот или по-точно не знаем как да го направим, да бъде в наша полза. Благодаря ви. За мен също е удоволствие, че съм гост тук и се надявам наистина това, което днес разговаряме, наистина да е от полза за слушателите, наистина да е от полза за хората, защото наистина България, между другото, е на първо място по сърдечно-съдови заболявания. Нали, тук причините са много, но една от тях всъщност е и това затлъстяване, което има и хранене с вредна храна. Така че това не е добре, тъй като сме малка държава, а водим на първо място по сърдечно-съдови заболявания. И се надявам наистина да ни чуят все повече хора, да се замислят и да стартират един нов, различен начин на живот. Така или иначе, спорта и здравословното хранене ще ги накара да се почувстват доста по-добре, ще изглеждат по-добре, ще бъдат здрави най-вече. Общо взето, надявам се наистина да им повлияем да се замислят и да започнат да тестят, защото това е най-важното в крайна сметка. Първият въпрос към теб ще бъде за самия теб. Как ти започна да спазваш хранителен режим, да се впуснеш в фитнес, в тренировки? Някой помогна ли ти в началото или чисто сам така се впусна в тази битка със себе си, защото в крайна сметка трябва да правим някакви ограничения като хранене, като себе си. Супер страхотен въпрос. Между другото, когато бях малък, знаех, че съм за спорт, но не знаех за кого точно. Не знаех кой спорт. Ходих тогава на каратета, на бокс. Спомням си, когато един приятел ме заведе за първ път в фитнес залата. Нали, тренирах, харесваше ми, бях със спортна натура, но не бях установил точно в кой спорт да се насоча. И може би тук това нещо беше, защото тогава беше на мода
Рони Коман, един огромен културист, не знам дали... Да. Предполагам, повечето го знаят, да. Той си е доста известен. И аз фактически си представях, че това е нещото, което, нали, ще станеш, когато тренираш фитнес. Нали, аз съм бил много малък, бил съм на 11-12 години. И съм свързал фитнеса с това чудовище буквално. Не съм знаел, че могат да се изграждат наистина много хубави тела, без, нали, да се употребява някакви вредни вещества и да ставаме толкова огромни мускулисти. Но това не го знаех. После имах едно прекъсване в живота си, в което, нали, нормално, като всяко дете, бях подтикнат да не ставам спортист, защото, нали, родителите ни от предното поколение, там малко при тях, нали, без спорта няма пари. И, така иначе, моите родители са висшисти и те ме тикнаха към нещо съвсем друго. И точно в университета вече, защото аз съм завършил агроном, имам висше образование за агроном, точно в университета вече тогава започнах пак да спортувам. Имах 3-4 години, в които тотално нищо. Започнах да спортувам отново и тогава се запознах с така наречените фитнес модели. Те бяха вече с много красиви тела, доста по-естетични, доста по-малки като размер. И просто когато го видях, си казах, това е. Това е моят живот, такъв трябва да бъда и такъв трябва да стана. Буквално те ми, чрез пример, нито съм, дори не съм знаел какво говорят, нито съм ги слушал, нали, на някакви, кой знае, някакви интервюта. Просто с пример ми повлияха. С пример. И от тогава нататък вече започнах да се интересувам доста по-дълбоко. Започнах да чета книги, на тренировъчни програми, започнах да чета книги на Арнолд Шварценегер, почнах да се интересувам от диети. Първо, да, нормално, започнах от интернет да се уча, експериментирах, започнах поетапно да ако съм пил, примерно в чая си сахар съм си свалял, просто спрях това нещо да го правя така по малко стъпка, по стъпка, стъпка, по стъпка, малки стъпки, лека по лека, нали, се учих и го практикувах едновременно. И общо взето, това бяха моите първи стъпки. И така с годините надграждайки, вече реших, че ставам и на професионално ниво и така. Кое е правилното нещо или по-точно, кой е правилният хранителен режим, когато и то се изготвя специално за съответния човек? Нали? Защото аз съм чувал, макар че много трудно аз, така съм се, може би, малко такава като оправдание в фитнеса да се втурна и аз да тренирам, но в най-скоро време и аз го мислям това да го направя. Обаче съм... Супер, ще те очаквам! Обаче съм чувал, че хранителният режим на даден човек, когато започне тренировки или иска да отслабва, трябва да се направи индивидуално за него или има определен хранителен режим, който е за всички? Как точно е по-правилно? Първо трябва да съобразим, нали, човека какво иска всъщност, след което трябва да съобразим неговото ежедневие, какво консумира, ако има някакви алергии към храни. Всъщност дори има така наречена и кръвна група. Спрямо кръвната група може да се определя какви храни не са подходящи за този човек. Така че трябва доста специфики са и общо взето всеки един човек си индивидуален. Трябва да се подходи по-индивидуално спрямо човека, какво харесва, какво не харесва, какво може да яде, дали има някакви алергии. Всеки от нас е различен, но първото нещо, което трябва да съобразим е това, каква е всъщност неговата цел. Та нататък вече правим преценка, нали, на база на тези неща, които ви казах и това, което целим, преценяваме какъв да бъде хранителният план. Когато килограмите са малко повече, отколкото човек, нали, защото има, нали, височина, нали, за височината си ти колко килограма трябва да бъдеш. Защо? То освен, че някой не се хвърля... Имаш предвид за затлъстяване? Да, точно. Затлъстяването, да. Затлъстяването не е добре, тъй като натоварваме страшно много неща в нашето тяло. Едно от тях се стави, затлъстяване на сърцето, почваме задържаме вода, тук вече от там нататък почва ни играе кръвното, кръвното се повишава по този начин, холестерол също натигаме и изобщо това затлъстяване по никакъв начин не е добре, както ви
казах и в началото, България е на първо място по сърдечно-съдови заболявания и това е една от причините точно това затлъстяване, така че моят съвет е за тези хора просто да вземат мерки, защото аз лично съм забелязал, че хора, които са доста по-продължителен период от време с наднормено тегло, винаги имат някакви проблеми. Винаги. Винаги нещо се отразява на органи, на стави, изобщо винаги имат някакви проблеми. Или с кръвното често имат проблеми. Това са често срещани. Така че моят съвет е просто да вземат мерки, да го направят за себе си. Не за някой друг, не за жена, приятелка или мъж, ако е жена. Просто да го направят за себе си. Именно точно така. И за своето здраве и качеството си на живот съответно. Разбира се. Това са много важни неща, които всеки от нас трябва да има в ежедневието си. Защо е важно дори без да тренираме да имаме хранителен режим? Тоест, какво трябва да спазваме? Най-основните неща. Ако не тренираме и не гоним някакви спортни цели, тогава моят съвет към хората е просто да се хранят здравословно. Да не се вглъбяват, нали, да си изтеглят храната, да просто да едат каквото им се еде, когато им се еде, но да наблягат на качеството на храната. Не да търсят пица, тюнер, баничка с буза за закуска. Да наблягат на качествени и здравословни храни. Обикновено аз съм фен на сурвоядството. Естествено месо, яйца, нали, такива продукти си ги след термична обработка ги консумирам, но което могат да се еде сурово, като ябки, като салати, плодове, нека да го едат сурово. Нека бъде в суров вид и общо взето това, с две думи, наблягайте на качеството на храната, яще, което искате, когато искате, но да е качествена здравословна храна. Вече ако имат някакви спортни цели, целят вече някакво било то отслабване, или тогава е добре вече да има хранителен план или покачване, за да може, нали, да следим процеса, да знаем какво се случва и дали се получават нещата, ако не се получават нещата, да може да вземем нужните мерки и така вече, ако целим някакви спортни постижения или някакво отслабване, покачване, тогава вече е нужно да имаме такъв хранителен план, структуриран. Как започва един твой ден от сутринта до вечерта? Супер въпрос. Моят ден е доста плътен, тъй като аз спортувам изключително много. Обикновено съм се затворил тези сутрешните часове. Реално, когато стана, първото нещо, което правя, да тренирам. Правя си сутрешна тренировка. Сутрешната обикновено ми е по-лег. Правя там предимно кардиоупражнения, коремни преси, нещо по-легичко. Докато след което се връщам, започвам да работя. Доскоро работих в фитнес зала, сега вече съм се фокусирал изцяло върху онлайн бизнеса ми и реално сега като се приберем продължавам да си работя, след което отново се връщам в залата. Имам ли затворени часове, които просто каквото и да става, няма значение, аз отивам. Няма значение, стане ли 4 часа, след обеда, фактически втората ми тренировка, аз съм там. Жив, умрял, с проблеми, отивам в фитнес залата и най-вероятно с годините съм го придобил тези качества и тези това ми се получават нещата. Много хора точно тук не действат много добре, не си затварят часове. Един месец са редовни, след което почват да пропускат правкания. Нали, моят съвет е затворете си ни часове и забравете, че тези часове са за нещо друго. Само единствено за това. Но да се върнем по темата, след което като се прибирам, водя си в момента и персонални тренировки. След моята тренировка обикновено си водя персоналните, след което се прибирам отново, ако имам още задачи в бизнеса, свършвам си тях и вечерта обикновено свършвам с някоя книга. Много обичам книги. Общо взето така протичат дните ми в момента. Сънят важен ли е за нашето възстановяване след тренировка или по принцип той здравословен ли е за самите нас и по колко време трябва да отделяме за сън? Сънят, между другото, е
едно от най-важните неща. Даже аз го нареждам преди храната го нареждам, защото има изследване, което всъщност не се сещам, някакъв затвор беше, но не се сещам какъв период беше, мисля, че беше около седмица, което са държали затворниците будни. И горе около седмица са издържали, след което са умирали. Сънят е изключително важен за нашето възстановяване. И тук вече няма някакви определени часове, защото съм чувал всякакви, нали, едни им стигали 6 часа, на други 7 часа, 9 часа, 10 часа. Тук според мен всеки там сам за себе си трябва да направи преценка колко време сън са му необходим. Ако имате по-голяма интензивност през деня, по-голямо натоварване, стрес, напрежение, естествено, ще ви трябва малко повече сън. И обратното, ако е по-малко натоварване, със сигурност по-малко сън ще ви стигне. Аз лично това нещо го установявам, когато съм в периодите ми за покачване и в периодите ми за изчистване. Когато съм в периодите ми за изчистване, съм на калориен дефицит, изтощавам доста тялото. Освен това, тренировките са много по-обемни, много по-изтощителни, доста по-интензивни. И съчетано с работа усещам, че обикновено 8 часа ми стигат. Точно в този период установявам, че 8 часа съм и малко. Не се чувствам добре, на другия ден не съм толкова адекватен, не съм толкова продуктивен. Така че моя съвет е, не пестете от сън. Сънят е изключително важен за вашето възстановяване. Просто не пестете никога от сън. Когато пестим от сън, много хора пестят, събуждат се. Не с аларма, утре с аларма, в други ден, дойде в събота, неделя, почивката и се разглобява в спане. Просто си трябва компенсация, да. Така че всеки сам да прецени за него, за спрямо неговото ежедневие, неговата интензивност, колко сън всъщност му е необходимо. Ако за вас 8 часа е окей, 8 часа, гледайте да си ги набавяте, това е много важно правило. Всъщност, когато си подбиваме съня, то на другия ден най-вероятно ти си го установил, че не си същия, нямаш настроение, по-си кисел, изморен, паднал, не толкова продуктивен. Така е. Аз дори имам и повече негативни мисли, така че съня наистина е изключително важно. Какви упражнения и каква е, от какво ще се състои тренировката на един човек, който за първи път влиза в студио, чай да кажа, в залата? Супер страхотен въпрос. Това за всички, които сега те първо искат да влизат. Пак е доста относително спрямо човека, но като в начало 2 до максимум 3 пъти в седмицата е добре да се тренира. Първоначално се, за начинащите е препоръчително да учат упражненията на уредите, тъй като на уредите не е нужно да се пази координация. Много по-лесно е, защото там имаме вече координация, много по-лесно се фиксира тялото, за да правим по-изправени стойки, по-добри стойки, така че със свободни тежести е доста по-трудно, тъй като те вече искат да се пази координация, начинаещите нямат това нещо. Така че много съвет е 2-3 пъти в седмицата, естествено с леки килограми и то предимно по-уреди. Пак зависи от нивото на човека, има доста по-натренирани, има хора, които за първ път влизат, но приема при това са спортували някакви спортове, нали, за тях вече могат да се покажат някакви и упражнения със свободни тежести, но вече пак трябва да се прецени спрямо човека и нивото му на тренираност. И... Важни ли са хранителните добавки за активните спортисти или те по-скоро не са толкова задължителни, ако човек е активен спортист? И си говорим за храната, пак да се върна малко за нея. Не винаги може да се набавим всичко от храната и затова е добре да вкарваме и такива хранителни добавки. Има хранителни добавки, които са изключително полезни, като омега-3, витамини, минерали, магнезии, които са хубаво да се пият дори от неспортуващ човек. Нали сега вече там протеини, аминокиселини, те са повече вече за хора, които спортуват, но тези добавки, понеже не може да се набавим с храната такова голямо количество витамини, минерали, винаги сме в недостиг. Моят съвет е от време на време хората да си вземат такива добавки. Още нещо, за ставното възстановяване, по същия начин. Дядо ми не е бил спортист никога, сега има проблеми с ставите.
и сега се сеща да ги пие тези ставни добавки, но то вече малко е след тъжка чулка при него, тъй като ставата му доста е изтъркана, така че моят съвет е също и за ставни добавки. Това са глюкоземи, сулфати, това са различни видове, колаген, мецофурон, метил. Те са изцяло на екстракти, на билки, така че може да добавяте и по нещо, дори и за неспортисти. С цяло предпазване на стави. И то точно превантивно, преди фактически да е дошла болката, преди да ни боли. Така че това са добавки, които са задължително да се пият дори от нетрениращи. Вече при самите спортисти, там натоварването е доста по-голямо, особено и в момента, както съм аз в дефицит. Тук вече наистина е доста по-кофти, тъй като аз няма как да се набавям витамини и минерали, дори магнези. Аз съм постоянно в недостиг на магнези и ако не добавям външно магнези, аз няма как. И това го усещам по крампите. Вероятно много хора знаят, че когато крампираме, пий магнези. Дали, ако не го знаете, това е... Да, ако крампирате, може да си добавяте магнези. Аз го усещам лично по крампите. Пия магнези, преди ако съм пил по 300-400 мг и са ми били окей, сега пия и не ми стига. Продължавам да изпитвам крампи, трябва да засиля магнезия. Нали, тук вече идва и дозата, тъй като спортувам. Аз имам нужда от доста по-голямо количество, отколкото ако не спортувам. Така че за спортисти са изключително важни добавките за възстановяване. Говоря добавки за възстановяване. Както на стави, така и на мускулите. Те са един от процесите всъщност на възстановяване. Колко часа на ден ние трябва да отделяме, да бъдем в зала, да отделяме време за нашето развитие на хубаво тяло? Тук пак бих казал, че е доста индивидуално. Първо трябва да се съобрази с качеството на... Всъщност трябва да се съобрази с това какво целим. Ако нашата цел е покачване, тук тренировките са малко по... не са толкова обемни. Ако целим изчистване, вече обемът е малко по-голям. Аз в моите периоди, когато покачвам, тренирам съм по 4 пъти на седмица. 4 пъти на седмица по час и половина. Нито съм правил кардио, нито нищо странично. 4 пъти на седмица. А сега, когато изчиствам, сега тренирам 6 дена по 2 пъти на ден, така че обема, нали, има голяма разлика. Първо трябва да знаем, нали, каква е нашата цел. Второто нещо вече е зависимост от човек, на какво ниво е. Ако е в стартово ниво, то дори да иска да отслабва, не е нужно да прави такива обемни тренировки, каквито правя аз лично в момента. Те ще му дойдат прекалено много. И то общо взето индивидуално е. Според всеки човек, различно, според неговото ниво и това, което всъщност цели. Нужна ли е мотивацията? Тя има ли място в ежедневието на един спортист? Може ли, ако не си мотивиран, да го правиш по задължение това нещо? И, в принцип, можеш, но колко ще устискаш, нали, без мотивация, отделен въпрос. Мотивацията, да, това наистина е много хубав въпрос. Много ми хареса този въпрос. Мотивацията за мен е едно от най-важните неща. Аз реално съм тръгнал от мотивация. Мотивирал съм се от други хора и буквално съм стигнал сега, където съм, след 12 години по-късно. Така че, наистина, мотивацията е изключително важна. Но, има едно но, мотивацията трябва да се тренира редовно. Не може да се мотивираме един път и край. Нали? Това е нещо като, както казваш, и приятел, като къпането. Къде мога с едно къпане да стоиш чист, нали, цял живот. Просто трябва редовна практика, така че тук вече има вътрешна, външна мотивация. Общо взето трябва да намерим това, което нас не мотивира. Дали е било пример, дали е... Буквално от книга можеш да се мотивираш, от някакво изречение, от цитат, от абсолютно всичко. Така че намерете какво ви мотивира и редовно си го повтаряйте. Аз мога да кажа една тактика, каквато съм правил. Надявам се, че ще ми е полезна, как аз съм се мотивирал. Всеки път преди да отида в залата, сега не го правя, но го правих преди в минало. Всеки път преди да отида в залата си пусках хора, на които се възхищавам. Хора с физики, на които се възхищавам. Пусках си техни видеоклипчета по време на тренировка и гледам как тренират.
и наистина страшно много ми влияеше. Когато влеза в залата, бях много нахъсан, много мотивиран, така че мисля, че ако на някакво може да му действа това нещо, да го изпробва, със сигурност ще му повлияе, така че но общо взето трябва да имаме мотивация, редовно да я поддържаме тази мотивация и трябва да знаем какво всъщност ни мотивира. А между другото, нашите зрители трябва да знаят, че ти също правиш такива клипчета. Аз съм гледал много интересни някои от тях. Даже да не кажа почти всички, нали, аз не съм изгледал абсолютно всички, но някои от тях са много интересни, много полезни. Така че ние ще споделим, надявам се колегите, след като направят обработката на самото видео, да споделят и някои от твоите, така бих казал, доста мотивиращи. И то не е само да се заснемиш, а да има наистина какво да кажеш и наистина да го разбираш това нещо. Да, да, именно. Да предадеш някаква качествена стойностна информация, която също се полезна на хората, а не просто да се снимаш. Да се снимаш, да. Разкажи ни за някоя твоя смешна ситуация, каза, че си работил във фитнес. Предполагам сте тренирали там хора, които за първи път идват, хора, които вече, нали, имат огромно желание да работят върху себе си. Някоя смешна ситуация, която така се е създала по време на тренировка? Ами, тази тук се сетих за две и предполагам, че на вас ще ви стане. Една сутрин обикалям си, нали, прегледах абсолютно всичко в фитнеса, точно преди да стартирам с клиенти и по едно време гледам на колелото, едно момче върти, обаче бузите му пълни издути. И нещо яде тъвче. И аз сега стои го гледам. Такъв по едно време гледам, той си е извадил круасан. 7 Days круасан. Да не правим реклама на 7 Days, но ми направихме. 7 Days круасан и върти колело. И му викам, добре човек, какво правиш, ли как можеш кардио едновременно и да ядеш. И той стои такъв. И знаеш колко хубаво, нали, ме замеря с трохи от устата му хвърча. Друга ситуация беше, бях засякал един, всъщност качил се на пътеката, едно момче, което вече тренирал много време, после се качил да прави кардио, явно целта му е била наистина много се стопи и вече на 40 някоята минута на кардиото вече не издържал, припушил му се цигара и буквално си извадил електронната цигара и на пътеката. Такива изцепки. Сега идва време за нашите, така бих казал, близ въпроси, понеже сценаристите, които правят самия сценарий, много държат на тези въпроси, така че ще ги задам, т.е. ти трябва да продължиш с самото изречение. Спорта помага в днешно време? За един пълноценен и качествен живот. Храната е част? Храната е част от живота. Всеки човек, който се грижи за себе си, сутрин трябва да прави? Сутрин трябва да прави упражнения. В днешно време младите. В днешно време младите? Да. Ай, трябва да продължа с нещо. Да. Реално. В днешно време младите моят съвет е да намерят това, което харесват и да работят за него. Мотивацията на човек трябва. Мотивацията на човек, ние вече говорихме за мотивацията. Но, нека да кажем, мотивацията на човек трябва да бъде поддържана и редовно разпалвана. Аз между другото не съм чувал така доста, понеже когато започнем да го кажа аз близ въпроса, то означава реално погледнато да продължиш изречението и до този момент ти си единствения, който наистина продължи и направи смислено точно това, което надявам се колегите, тъй като в момента и те ни гледат. И тяхната идея точно беше такава, нали, човека продължи изречението, не да разсяга пак лукуми, радвам се, че направихме този ефект. И за финал едно пожелание за всички, които ни гледат, спортисти или не такива, които могат да се мотивират или бих казал да се вслушват в това, което ти ще им кажеш като вече наистина професионалист. Да, благодаря ти за въпроса. Моят съвет към всички е, на първо място, ние живеем в нашите тела, това е нашия дом,
Когато ние сме добре, ние сме здрави, когато се чувстваме добре, качеството на живота е добре, тогава и хората около нас ще са добре. Така че, първото нещо, погрижете се за себе си, погрижете се за вашето здраве, за вашето тяло, в което живеете, защото когато сме здрави, както има една поговорка, дайме само здраве, всичко останало мога да си го постигна. Благодаря ти страшно много за това, че се включи в нашето предаване. Страшно много, на мен лично беше много интересно и някои от неща, даже аз самия ще си изгледам клипа преди да, преди да го пуснем. Беше ми много приятно и се надявам повече хора да имат тази, това желание да работят върху себе си, върху здравето си на първо място и да мотивират още повече хора да живеем по-здравословно, защото знаем колко така негативи има в нашето ежедневие като хора. И така, надявам. Да, благодаря ти. За мен беше чест и удоволствие да ви гостувам.